Отново се понижават европейските акции и днес да чуем новините от Юан Потс от Bloomberg News. Юан, какви са новините? Екраните на инвеститорите са изцяло червени. Европейските акции отново поевтиняват, а доларът отново поскъпва. Това става с забавянето на темповете на растеж и новият удар на регулаторите в Китай и преди срещата в Джаксън Хол на ФЕД. В повечето пазари в Европа са с понижение, като FTSE MIB в Италия губи 0,6%. Инвеститорите се насочиха към активите убежища, като доларът за пети пореден ден поскъпва и това е най-дългият период от две месеца на поскъпване. Доходността по облигациите се понижава, докато инвеститорите купуват облигации, а златото поскъпва. Случаите на заразени растат по света има опасения за забавяне на темповете на растеж. В Азия хонконгският индекс навлезе в мечи пазар. Азиатските пазари пострадаха тази седмица от по-строгите регулации в Китай, като Hang Seng изгуби 1,8% и така загубите му от февруари насам надхвърлиха 20%. Акциите на Alibaba достигнаха рекордно ниски нива, а Tencent предупреди индустрията да се подготви за повече регулации, включително значителни промени в това как компаниите използват данни за реклама. И накрая петролът е на път да отбележи най-продължителния си период от дневни спадове от 2019 насам. Това става докато сигналът на ФЕД за скорошно намаляване на стимулите предизвика поскъпване на долара. И става също така на фона на притесненията за търсенето в енергийния сектор.